Здравейте! Днес ще ви представя една нестандартна плетка с екстремна еластичност, много обем и добър релеф. Плете се на основата на еластична плетка 2 на 1. Схемата е от 3 бримки и само 2 реда. Броят бримки на мострата е кратен на 3, плюс една за симетрия и 2 крайни. Започваме от опаковата страна. От опаковата страна плетката има леко вафлен релеф. В първия ред плетем последния начин. След крайната бримка имаме лицева за разделител и 2 основни бримки, които изплитаме последния начин. Изваждаме дълга бримка пред тях, между втората и третата, и тя ги изплитаме първо едната, след това другата. Бримките от 2 станаха 3. Една лицева, изваждаме дълга бримка и 2 опакови. Лицева, изваждаме бримка, 2 опакови. Това е схемата за този ред. Една лицева, изваждаме дълга бримка отзад напред, 2 опакови. Втори, последния ред от лицевата страна. След крайната бримка имаме опакова за разделител, след което една лицева и 2 заедно лицево за предната стена. Така възстановихме броя на бримки. Една опакова, една лицева, 2 заедно. Опакова, лицева, 2 заедно. Това е схемата за този ред. Опакова, лицева, 2 заедно. Представих ви една нестандартна еластична плетка с много красива текстура, добър релеф и подходяща за всяка прежда и всеки сезон. Горещо ви я препоръчвам. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, плетете с любов и бъдете щастливи. До скоро!